Групата беше създадена с цел бърза реакция на кризисни ситуации на територията на София, при които има възможност да бъде употребено оръжие или да бъдат въобще високо рискови операции на територията на град София. А защо тази група нямаше преди 2 години? Защото в последно време се наблюдава тенденция на нарастване на агресивност в лицата от криминалния контингент. Все повече стават бройките незаконно оръжие, притежавани от такива лица. И както виждате, нали, напоследък зачестяват инцидентите с употреба на оръжие и с оказване на съпротива. При арест. При арест. Как точно протича една ваша операция? Определяме хората, които ще участват, разпределяме задачите много точно и ясно, всеки си знае задачата, която трябва да изпълни по време на самото задържане или проникване, или каквото и да е там, каквато е задачата. След което чакаме вече да излезе писмената заповед на директора на СДВР и да ни уведомят за точния час на реализация. Силоваци или тактиците, вашата група? На тактиката наблягаме повече. Лесно е да събереш екип от 10 човека, които да минават през стени и да пребиват хора. Това е елементарно да събереш такива хора. Значи по-трудно е да събереш хора, които ще го направят така, че след тях да е възможно да се работи с тези хора, които са задържани, след тях да е възможно в това помещение да се направи качествен оглед и да се съберат доказателства, необходими за доказване на престъпната дейност. Какво става сега? Веждаме занятие, проникване в сграда, да влязат вътре, да прочистят коридорите и всичките зони, които срещат по пътя си и да влязат в стаите. Това го повтаряте колко пъти? Много. Много. Ето, виждаш колко пъти спират, връщат, докато стане... Механично? Да. Голяма част от ежедневието е тренировки. Това е. Малко отстрани може да прилича така на... си играеме на войници, нали? Ама все пак това е нещо, до което може да спаси нечий живот. Всеки му се сива корема и му се увеличава пулса, като застане на вратата преди влизане в апартамент. Въпросът е да не те обземе паниката. Затова се и тренира тук. С времето се вкарват и повече и имитационни средства, и стрелби, и гранати, за да се доближаваш максимално до установката. И като се наложи един ден, да не те хване паниката и да не забравиш какво трябва да правиш. Ако щата, примерно в МВР е 500 лева, заслужава ли си? Виж сега, не си заслужава, общо взето, ако го правиш заради парите. Ако го правиш заради усещането, тръпката, начина на живот и всичкото това нещо, колектива, който ти дава, тогава си струва. Как се познавате? Кой е? Значи ние се познаваме до съвършенство, така поне как изглеждаме, кой как се движи, по ръст, по походка. Какви са хората, при които нахувате? Само малко по-назад така седят, за да могат да си работят спокойно. Какви хора чакате да намерите вътре сега? Значи винаги залагаме на най-лошия вариант. Често хората си мислят, че вие сте робокопи, нинджи, че вие сте машини. Защото не ни виждат. Защо реши да постъпиш точно тук на работа? Защото ми харесва бързата, динамичната работа. Да, ама е рискова. Адреналин. Точно този риск ми харесва на мен. Мразиш ли лошите? Не ги мразя. Аз не съм човек, който мрази. Просто си върши работа. Какво ви говорят хората, като ги задържате, като нахувате? Почти не говорим с тях. Не се ли притесняваш за твоето семейство? По принцип да, обаче много ми харесва специално тази работа и... Какво казва жена ти?
Жена ми се радва, когато се върнем след акцията. Църква ходиш ли? Не ходя. А вие? Аз ходя, аз съм традиционен християнин. На колко си години? 26. 26 години. Кога работиш тук? От 2 години, откакто е създадена групата. Просто ми прави голямо удоволствие даден човек, който е извършил нещо противозаконно, така като направи реализацията, знам, че този човек е задържан и вече Да, тук. като го видиш след една седмица по телевизията, че е под гаранция навънка? Много пъти се е случило един и същи човек по много пъти да го задържаме, но това не зависи от нас. Мине една операция, след това се разпускам, прибирам се вкъщи. Какво? Имаш си кола? Не, нямам кола. Какво си пътуваш? С тролея си пътувам. Кой тролей? С кой тролея? С петица. Жена ти? Жена ми също е в МВР. МВР. Твоята? Моите адвокат. Адвокат. Да. Значи има големи спорове. Ние ги фащаме и вие ги пускате. Общо взето, да. Тройката, 3 и 8. Вие сте първа двойка. Щит. Твоята отговорност е коридора след 19-та стая напред. Шестица ти сте с гранатата. Аз държа коридора назад. С единицата сте двойка, които влизате в стаята. Това всъщност, което си харесвам в работата, едно от нещата, което харесвам, е, че свършва страшно бързо. Примерно, ако трябва да започнем да работим 5:30, ние 5:31 и 2 вече сме свършили работата. Кои са ти от среща, които хващате? Изцяло са лица от криминалния контингент, за които има някакви данни, че ще окажат съпротива или че пък оперативните са получили сведения, че е въоръжен, или пък другия вариант е, че има неща, които по време на влизането той би могъл да се изчисти от тях. Примерно много често става така с наркотиците. Доста бързо трябва да се влезе, за да не успеят да изчистят това, което след това би вързало тяхната престъпна дейност. Нали? Влизате през прозорци, влизате през врати. Да, когато откъдето е възможно. Полицай, това от дете още. Аз полицай съм си, аз винаги съм мислил, че ще работя полицай и полицай работя. Добре, че някои хора имат така негативно мнение за полицаите. Винаги е имало негативно мнение.